Почвам ги. Почвам ги в YouTube. Край, имам конкуренция. Получавам обаждане от моят човек от Русия, че някой от България се опитва да вземе бранда Nord Stream, който внася маса. Здравейте, твичери! Току-що пристигна новата стока от Русия. Има адски много неща и съм сигурен, че има неща, които не сте виждали, хора. И Бобка, и ти не си ги виждал. Абсолютно. Че има приманки, които въобще даже някакви ръчни извращения, които не сте ги виждали, така че останете до края на видеото, за да видите изненадите. Започваме с новите въдици. Изцяло нов модел, 2021, има 4 модела. Бобка, я подай моделите. Навигаторчето. А така, навигатора. Ти не го искаш да видиш. Еми да, принципално представлява интерес. И абсолют, абсолют. Значи има няколко модела. Навигатор, абсолют, агресора е моята. Утрата искам да я видя, но... Ами аз една си взех за нас да ти кажа честно. Това няма. Nord Stream са направили нова концепция на бланките. А, ето я и ултрата. Аз честно да ви кажа, агресора го анбокснах още в нас, като броих стоката. Брутална въдица, штукарка. Як макародържач. За втулката, как става втулка. Special Concept Series, новата система на Nord Stream. Какво представлява тази нова система? Доколкото разбрах, създателя Кирил, който прави въдиците на Nord Stream, увеличава чувствителността, здравината на въдицата и е адски чувствителна. Наистина се усеща леко, аз още не съм ги пробвал, но са... Та, това е бруталната штукарка, буквално това е ефтиния вариант на скалда, хора. Затвичване на воблери, супер твърда, такава каквато да пробива устите на штуките, общо взето нещо подобно на Ребела. Ако Ребела е най-ниския клас от Twitch Series сериите, след това идва агресора и след това скалда. Аз ще си заприхода един такъв агресор, така че ще може да гледате ревюта с него и действително в реални условия как се ползва. Но това ми е любимата въдица от новите. Тая си е за мен. Създадена е за твичване на воблери и за пробиване на кокалести усти на штуки. Навигатор, защото на мен ми е доста интересно. Айде, много време. Анбоксвай си го навигатор. Знам, само че е с Twitch Fishing Sim. Виж само макародържач. Да, точно, той е брутален. Честно, много як дизайн се направи. И така, като се фане дори без макара, супер удобно ти застава на ръката. Да бе, тоя макародържач се го измисли, той идеята на това е тук празното да усещаш допълнително чувствителност. Точно, от мен това ми направи много добро впечатление. Мене ме изкефи на всичките тия новата концепция, виж е тук, че да, ми покажем на камерата. Е, това е брутално, много яко е направено. Това е за тия, които са фенове на джига и на плътния връх. Да, това е навигаторчето. Те първа сега само ви ги показваме визуално, те първа ще ги разучаваме тия пръчки, защото сега каквото и да кажем ще бъде на изуст. Сега гледаме и се кефим визуално. Агресора е с Fuji водачи, т.е. затова е малко по-скъпичък, към 260 лева агресора. Спрямо скалда, който е 500 и нещо, си е направил без пари. Какво вика, дали аз си взема една от въдиците само за да иззема водачите, че ми излиза по-ефтино. Това е абсолютно, е това е нещо много яко, брат. Ето го абсолюта, което е за бели риби. Това ще е брута. Вижте тя. Да, и тя е много яка като изработка. Виж каква оплетката е тук на карбона. Да, да, те всичките са така. Да, това има е тази концепция. Но това е специално за джиг въдица. Тие по-скъпите серии, всичките са им тясно специализирани. Имат си за джиг, имат си за лайт, имат си за штука, за твич. Удобна е. Не бе, брат, те. И само дръжката, виж. Дръжката е тук как е направена така ти удобно за по-голямо изхвърляне на примамките. Ето, то тук си трябва да изхвърляш, брат. Да, да, точно. За джиговете. Но е, пак е стегната. Стегната не е брутална. Крати зали на бели. Отново с Fuji водачи. Не, тая е бруталната водица. Аз тази ще си взема за бели. И Боб, какво ти кажа? Остана, изненадата ти остана за накрая. Да, утричката. Дала утричката. Утрата. Боксвай си я ти. Да, защото е в моите акции. Я да бия дали си в кадър си. Да ти поръчвам. Ти поръчвай ми. Ей, стърбушите на хората, тавана от отиране. Аз мисля, че това ще е моята въдица. Нали? Да. Еми, така като я гледам и като я питнах. Фани само е тук, искам да видиш. Не, само е тук. Виж как е отъжнера. Да, усещаш ли колко е тежко това? Нереално. По-добър баланс. Да, нереално тежко, за да се балансира. Къса дръжка с тежко. Да. Принципно скъпите въдици, хора, имат тук едни рингове, които може да си ги навивате спрямо макарата, а тая си е фабрично утежнена, ето тук, в тази част, за да може да се балансира максимално добре с макарата. Стоичване,
заджигване, да не ви бие в ребрата и същото време да е балансирана въдицата, пък да е с къса дръжка. Това е нещо, по което е доста интересно. Изработката е брутална. Напомня ми, на коя въдица ти напомня малко? На графит лидер... Тироновото напомня малко с това оранжево, е брутално тук с логото. Определено това ще е бестселъра от серията. Аз залагам на агресора и на ултрата, братле. Това ще са просто уникални пръчки. Ултрата. Те и другите не трябва да се подценяват. Те си забява, просто ние не сме там. Опа, его и тонката идва. Той е ултра лайтър. Мен много ми хареса. Тонка, идваш точно на време, брат. Така ли стана? Да. Това ли е за мен? Само да я видиш. Ама не знам, аз си взех една такава в нас, па вие се оправите, тая последна. Това ли е утката? Слиза като разклатиш така и усещаш как седи. Руското тиро ново! Дай да я пикнем, на мен най-ми хареса, аз най-малко съм я пипал малко. Ще има да ги пипаш следващия път, че поръчаме много, аз извикнах само малко да ги видя. Не, въдичката е чук. Ко правите? Какво снимат? Ева да видиш, ето. Ема ти мания, карбона е много як. А? Другото прави ли те впечатление с над? Карбона е като високия клас карбоните. Взели са най-доброто от добрите. Нали? А видим какво друго ще ти направи впечатление. Ама се я пипнали много добре, ще е красиво. По принцип, точно тая въдица утрата я обяснява, че трябва да е за кранкове, създадена за кефали. А тук имаме доста кефали, така че това ловиец, да. Верно ли? Казват, че може да се лови с нея на микроджик, но по принцип основната идея са кефалите с кранкове в течение да държи. Не, значи и за пастърви. Ми най-вероятно, ама докато не се пробва. Аз знам за какво мога да я ползваме също. С Бобката взимаме една седмица отпуски и отиваме за Заргани. За Заргани? Това е много добра идея. Вкарали са новата концепция. За нея четох, че реално са вкарали трите неща, които са надежност, баланс и чувствителност. И чувствителност, да. И идеята е, че карбона е с ексоплетка в вътрешната страна, целият основата на карбона, което и дава много голяма издръжливост на напън. Само аз съм с ултра лайтери, само аз се кефа на агресора и на абсолюта, а те лайтерите няма, трябва да се обада на Асенката да ме подкрепи. Той ще се изкефи на абсолюта помежду другото. Толкова за въдиците, пристигнали са адски много въдици, има арали, има аватари, но тях сме ви ги показвали, за тях няма какво да говорим. Както и всички останали въдици, тях сме ви ги показвали. Е, това е нещо много интересно, е тази акция 3.15 на инвита. 3.15, ето. Ще е доста универсална. Въдичка. Тя ще свърши бързо, те има 5 бройки. Добре, днес, today, давайте да гледаме по-интересната част при мамките. Давай се. Ако се чуете коя е най-скъпата и най-грозна примамка за штука, е това е тук. Mirius Mouse. Струва 90-100 лева сигурно. Е това, не знам дали сте виждали такова нещо. Ръчно изработена мишка. На Батман брат му. На Батман. Виж, топ изпълнение. Е това не ви го показах. Скивайте. Е, ще са много яко. Какво е? Ми не знам, брат. Некво... Прилича ми на японско. Гледай това. Басова. Ема казвам пикали. И газа плитко, което е много яко. Казва пиколина. Една фирма умна. Написали са кой воблер от всичките им на колко гази. Ето нещо като за вас. Аз съм си взел 3 вкъщи. Беби бъстърчета, човек няма никъде. Това ми го даде. Това Краси Пернишкия на един канал, отупах 3 штуки, викам откъде го купи, някъде от Чехия ги поръчва, аз като ги видях Беби Бъстърчета, викам много яко, ама дете са краси. Give me some more. Гледайте какво съм ви взел, бе, по дезодорант. Пръскам. Да. Е, тия пребиват кленчетата, аз лично едно време като започнах със такива, започнах и направо ги. Тия ми излезнаха по-скъпо, отколко си ги купал тук. Сигурно. Ма те нали са зараза? Е, това е нещо интересно. Е искам реакция, момчета. Е, такия мога да правя 100 за един бебе. Не вервам. Анабас. Анабас. Пишете долу в коментарите, искате ли Аделин да направи 100 кубикса за един ден. Вижте какъв красив воблер. Кефи ли те? Не, според мен някой аутист го е правил. Това е междуто най-мързелия воблер, защото просто хващаш една дъска, едно парче избичено и само го режеш. Ао нещо брутално видях. Да. Дай това. Между другото съм сигурен, че ще вибрира много. Мога ти го дам, я го хвърля, я не. Ама ще ми дадеш един малък. Имаме сделка. Ние май някакъв чайниз
Помниш ли един пита наскоро? Камион. Камион? Смит камион. Някаква имитация на Смит Кимион. Ей, е, тия брутални. Дед ви подарих такива. Това е много яка примамка. Аз си имам още отпреди това и е брутален. За бебештуки. Не. Нещо, което го търсят хиляди хора по света. Цвят е верно пребиван. А? Ето оранжев. Ето е брутален. Я извади един да го видим. Много яко. Чуби за дебели ора. Чуби за... Да, е това е, е, това е цвета. За ора естете. Много да. Як. То е верно. Е, то е и аз искам да видя как ще изглежда на живо. Много е, красиво. Е, то го търсят под дърво и камък. Аз взех последните 30-40. Руснаците се пълнат в него, увече тук и костури на него. Дали не съм го изровил от дълбините на складовете, гледай какъв прах има. За джакали не е скъп тоа. Колко беше? 26 лева? 26 лева, не. Куките са брутални, какво пипнат, веднага влиза. За всички, които не знаят, Боби е новото момче, което е в магазина. Той бачка заедно с Аделин. Вие, които идвате, вече го познавате, но вие, които сте от екраните, не го знаете. И ние с новото момче се надяваме да има ново момиче. Асистентка. Е, за сега са се спрели на Вели от Ферката. Аз не съм фен на златистото, обаче това пребива. Това викаш златисто преби. Е, това е нещо много яко, обаче са единични бройки, защото са много скъпи тия приманчици. Следващия път може да зареда още. Е, това руснаците го хвалят адски много за штука. Аз изех две. Учисте, които да дадам скромен. Както казват дилърите, никога не трябва да си тестваш стоката. Аз точно това направих. Е, сега ще видите какво съм си прибрал аз в една снимка. А, е, това е един от топ воблерите за мен на Jackal. Има и изядани вече, аз знам. Бях подал на един клиент. Е, това е цвета. И каза, че на първото мятане му го изял. И вика, идвам да си взема, защото на Дяково ли? Не помня. Кой е този клиент? Да не е от някой друг магазин. Може. Може, чувал съм, но няма. Поздрави! Чубите има всякакви хора. Има Fire Tiger, чубите са дошли. Е, това мат. Този кашон най-интересното хора са струни. Много от вас ме молиха буквално да взимам точно тия струни на контакт. Дай. Опа! Опа! Има нещо не... за него пак. Аз това ще си го взема, брат. Чува се червената или тази. Обаче има тук едно нещо, което аз ще ви привлече супер много вниманието. А, гледай какво става с какавиди. Всеки цветове, лимонени. Ао, погледни. Виж само е тоя червей. Бобката се разтрепера. Да, тоя червей го няма. Я да ви. Ей го, червейчето. Нудълс. Пребиване. Може да нямаме далавера от тях, ама поне са интересни. Поне имаме нещо. Поне имаме нещо. Оу. Различно. Ето тук има още някакви мега газарийки от Япония. От японския пазар, новите на Jackal. Бъгове. Много интересни жаби. Е, това е нов модел 2021. Тапи. Мини тапи, имаше и друг цвят. Е, това е бруталния воблер, който мисля да си взема един такъв гургон. Не знам дали ще лови, имаме кефи на външен вид. Ето го тапито. Не, това е бъкдог. Бъкдог, няколко бъкдога. А, къде са тапитата, бе? Ти ли си взе тап? А, да, бе, ето го, бе. Ето къде е, ето къде е най-хубавият цвят на тапито. Каше, каше, като идвате в магазина, карайте ви отварят най-хубавите с примамки с кашета. Много неугледна примамка, ама все пак ще я тестваме. Twitch Fishing Shop-а може да намерите и новото GoPro 10, което излезна буквално преди броени дни на пазара. Някои от тях няма да бъдат качвани на сайта, защото просто няма може да смогнем. Или докато ги качим, те ще свършат. Или ние с Боби сме ги взели. Аз ги претупах в нас, сега и Аделин и Боби като ги претупат, поне ви показахме какво сме си взели. Хай, сега ги се захващаме, че трябва да падне едно редене преди да са почнали да идват хората. Колко е часа? 10 без 20. Имаме точно 20 минути да наредим магазина и да преместим бюрото, където му е място. Имаме и бандани, които може да видите на сайта. Влакната на Nord Stream са дошли, а бе изобщо мазало. Почваме да редим и до скоро. Ай! Взема ли? Харесаш някой цвят. И ти. Yes. Важно е те. Еми давай, важно е тебе да те кефи и да си го мяташ. Не знам дали трябва да. Това ти е въртящата гласа, на нея ще усещаш много добре и с нея ще си ловиш. Тя като за начинаеш ти е доста добре. Добре. Въртележки, блесни, воблери, силикончета 35 см. Като ги минеш ще ти дам дук. Добре.
ще се развие. Си много, много яко. И ако ти трябва нещо, казваш. Задължително. Ти как реши да се занимаваш с риболов? Още от много мъничка, може би на 3 години, като бях, татко за първ път ме е завел за риба, не си спомням естествено, но откакто се помня сме по палатки, по язовири, по реки и сме практикували риболов на дънна въица, на плувка и дойде време да пробвам и нещо ново. Да, ясно. По-динамично. Той те е запалил просто. Пробвай пак. Да, а така. Въпросът е само да работи. Стига да не го метнеш на другия бряг. Е, виж ли, справяш. Къде по-опитни колеги закачат тук? Някой път искат по-бързо, друг път по-бързо. Какво, що те виж, рибите тръгват, обаче не взимат. Още един в отбора на спинингистите, Явор. Здравейте. Почвам ги в YouTube, съм много вече съм изгледал. Край, имам конкуренция, сега ще ги купърди с всичките. Купърди съм. По морето. Ти ходиш повече, ще ми кажеш някакви места. Най-добрият риболовец сред актьорите и най-добрият актьор сред риболовец. Нещо такова. Велко Кънев, Бог да го прости, с него съм бил на риба, с Иван Ласкин, всичките вече са покойници, ама артиста и риболовеца са, между другото, имат... А Динката? Динката от Видин по май не лови риби. Динката от Видин няма, то лови и други риби. Да. То кога ще имам представление? Ще покана, за отчаяни съпрузи имаме едно гениално. Комедийно, супер, вчера в Пловдив ги пръснахме и аз затова имам пара, да се сега ще си купим. Сега ще си купим, че инвестирам. Как се опитаха да ми откраднат бранда хора? Как се случи това? Получавам обаждане от моят човек от Русия, че някой от България се опитва да вземе бранда Nord Stream, който внася маса. Човека е бил неблагоразумен да си напише с официалния мейл, така че разбрахме и кой е. Писал е мейл до Nord Stream, като съответно, понеже нямам какво да предложи повече от мен, е предложил повече пари. Опитал се е да купи бранда с пари, като е предложил много по-голяма сума за зареждане на стока, защото аз нямам такива възможности, не разполагам с някакви огромни количества кешовици, за да зареда за 50 или за 100к. Оснаците обаче идимо са го отрязали, като са му отговорили на мейла, че имат вече представител в България. Евала за постъпките на братушките, принципно така постъпват японците, за тях не е въпрос толкова на пари, колкото на чест и договорка. Ако бяха китайци или някакви други, щяха да се продадат веднага. Този бранд в България се знае от старите спинингисти поне от 15-20 години. Има хора, които са ми писали, евала, че си го внесъл. Този крадец на брандове преди може би около 7-8 години открадна друг бранд от колега рибар. Този, който се опита да ми открадне и на мен бранда, се занимава с пиротехника и пиратки. Абсолютно нищо свързано с риболова. Видява, че това нещо се лансира и е предпочел да стане лесно. Това някой го е развил, чай да го гепна и да изкарам някой лев. Просто не искам да му вредя на този човек по никакъв начин. Пишете долу в коментарите дали да спомена името или да го премълча, кое е по-правилното според вас. След като му се обадихме и го питахме, нали, каза, че хакери са му хакнали пощата и явно за това е писано от нея. Но на мейла, както виждате, си личи какво е написано. С хакери, сигурно някой бял или черен хакер нинджа му е хакнал пощата. Така наречен бял хакер. Скептичен съм. Както и да е, руснаците излезнаха супер пичаги и всичко си е по-старому. Но дали някой да се опита да открадне бранда Nord Stream или нещо друго, което аз съм решил да внасям, не мога да открадна това, което имам аз, не мога да откраднат вашата подкрепа, която буквално движи този магазин и движи всичко, което се случва с Twitch Fishing, за което съм ви много благодарен, така че, пичове, просто си намерете нещо и се опитайте да развиете, а не се опитайте да крадете на готово. Не е готино се опитате да се възползвате от труда на други хора. Опа, лаптопът ми е за преинсталация и дори затворен се посна фирето, чакайте да го помежду другото, купете си диска на Fire, подкрепете пича. Той е единственият от младите рапъри, които не надъхват младите да взимат наркотици, ами напротив, точно обратното, учи ги на хъсъл, учи ги на това как трябва да се борят, ако искат нещо, как да бачкат яко, за да постигнат това, което искат, и затова ми е любимия рапер. Не съм си купувал диск, хора, от хип-хоп Горила 2, подари го на Шон. И един пич, който е ученик и е рибарче и се кефи много, Шончо, здравей. Както знаете, отскоро рекламирам едно приложение Fish Surfing, да си взех първите кинти от там и съответно, когато аз печеля, печелите и вие, и реших да подаря на някой от вас сет за 200 кинта. Какво трябва да направите, за да получите сета за 200 кинта, който въдица макара в окно и някоя друга примамка?
Инсталирате си приложението Fish Surfing. Долу в коментарите и в описанието ще оставя линкове откъде да го направите. Има го за Android и за iOS. Влизате там, харесвате тази снимка. По този начин ще видя, че сте си инсталирали приложението, ще видя вашето име. И пишете коментар под този клип, хаштаг Fish Surfing. Толкова е просто. Три стъпки. Сваляте приложението, харесвате тази снимка и пишете коментара в YouTube Fish Surfing. Отдолу в коментарите. Това е, пичове. Имам и още една изненада за всички вас, свързана с развитието на Twitch Fishing, която ще разберете съвсем скоро, надявам се това да се случи. Този канал съществува и се развива благодарение на вас хора. Тези, които пазаруват от този магазин, тези, които си купуват мърч, тези, които ме подкрепят, членовете на канала, тези, които лайкват, тези, които дислайкват, коментарите, изобщо всичко е на градивна критика, хейт коментари. Благодарен съм ви, че направихме невъзможното в България да минем 50 000 абоната с канал за риболов. Пред към 100K. Успех на тези, които ще участват в играта. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.